Здравейте на всички мои приятели и последователи, дами и господа. Днес ще ви представя една много хубава манджа, която случайно я видях в интернет и сега днеска ще си я приготвим. За целта първо ще обедим 2 глави лук. Разрязваме на 2 и го режем на полумесец. След което добавяме тигана на куклона, добавяме ледено масло, оставяме малко маслото да загрее, добавяме лука, след това време ще нарежем няколко кренвирша на колела. Добавяме и кренвиршите храни. Така, докато се пържат кремвиршите и лука, ще си ведосаме малко кашкавал. След като позапържихме лука и кремвиршите, ще добавим и настъргания кашкавал. И дами и господа, ето, това е крайният резултат. Ако ви е харесала рецептата, очаквам вашите коментари.